Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Catch Mania 2015 и продължаваме с нашата кариера. Последния път мисля, че загубих и двете срещи, не знам, но поне на сега не се справя много добре. Надявам се да се оправи това сега. Така, добре. Да видим какво ще направя. За чемпионшипа, добре. Good luck, мерси. Кори Грейвс, вау, добре, надявам се да го бия. Само с погледа ще го смачкам. Като гледам няма много релеф, така не е много нацепен. Мой е по-нацепен, тъй че да много спукам от бой, надявам се. Добре, момент, само аз съм забрал са контролите. Да видим дали правилно си спомням. Сега ще разберем. На кой беше това, бе? Дано не е било на мене само. И така, гледам ринга, не е един от най-хубавите. Оу, какво за въртане? Too fast. О, не. Добре, бе, той изглеждаше нуб. Абей. Да, бе, ще му шупа ръката. Отмъщението е сладко, пич. Айде още веднъж. Така. И сега обръщаме. Добре, дали ще успея да се кача на въжетата? Nope. Ама ще успея да го изпукам. Почти го потрошихме. Оу, това беше много добро. Абе, ти ще се чешеш ли, бе? Срам нямаш, ей! Ще се чеша такъв. Това беше дебилно. Тъй. Малко ще му пустоша крака. Така. И сега време да те издигнем и да полетиме. Вече звам се държи моя човек. И сега се засилвам. И се спрях накрая, защо? Няма да правиш контра, нали? Не. Дали няма да го изхвърля от извън това? Nope. Защо, бе? Ставай, приятел, моля. Време за туш. Не, това беше дебилно. Оу. Не, бе, не обичам подметките. Абе. Абе, добре, защо на мен не ми излиза да направя контра на това нещо? Той на почти всичко ми прави контра. Сега защо? Добре, бързо. Това. Айде де. Сега го направих точно, нищо не изписа, ама... Тулейт пак сега. Какво да ви кажа? Аз го съсипвам от 2 часа и той сега веднъж е бакти над мощито. Добре, защо не изписа нито too fast, нито too late? О май гаш, той ми разби главата. Мале, задушаваме, не. Откачен тип, не ме задушавай. Той вече му е това на 100%. Но финишера все още не му готов, май. Сега защо не ми изписва да му направи върсъл? Край това ме би. Верим портата, ама няма да го спечеля за жалост. Копие. Не, какво беше това, бе? Защо аз оцелях, а не той? Защо сега той ме хвана?
Добре, аз го удрям, той ме хваща. Каква е логиката? Нямам шанс. Бах ти, нечестото. Не, нямам думи, не мога да свикна се още. Отново бъгнатите хайлайтс. Да, и аз отпадам от чемпионшипа. Уж бях толкова разцепен, ама изпуснах си шанса. Добре. Добре. Да видиме. Сега се справяме срещу Семи Зейн. Надявам се правилно да го казах. Като гледам малко прилича така на горила. Добре, сега на никога не са казали. Да видиме. Директно го почвам, няма какво да го чакам. Той каквото си иска да си прави. Проблемът е такъв, че прекалено малко му свалям. Понеже нямам много сила. Съсипване. Добре, но ме е чудно. Ама... Ей, това се нарича да те разсипат от бой. Дай почи... добре, добре. О, пропуснах! Шит! Вижте колко много ми свали просто той с едно такова нещо. Аз нищо не му направих. Колко ще ми свали? Много. Опа! Това заболя. Пак ревърсъл! Омага. Давай, дай, хващай! Ай сега, няма на къде ходиш! Лягай! Обработка на крака. Не, обърках копчето. Ела тука, брат. What the fuck? Върни ме в ринга, моля ти се. Връщай! Не е честно, аз тъкно се качвах. Край. Той ми разби джуката. Мале. Добре, поне ме върна. Значи, направо ме разбиха. Бах ти над мощчето. Много съм слаб все още. Много. Каква беше та... Робре, киниче ме беше бил. Мале. Той ми бръкна в очите, аз как да излеза наистина. Предадох се. 2 загуби за 0 време. Направо ме разбиха. Мале. Я ме връщайте при аматьорите, моля ви се, там да се надявам, че ще успея да бия някой. Мале, 4000 последователя, сериозно, аз нищо не направих. Добре, да видиме. Аз ще играя срещу Бот Далас.
Да видим сега кой ще направим, надявам се поне да не го направим 3 от 3 загубите. Но преди да започна, искам нещо да видя. Някой сиркаха, силно съм аз бил това вече. Пак ли бъга, бе? Момент, искам да видя нещо с контролите, така. Да, аз ако мога да разбера кои са контролите, ще бъде много хубаво. Нямам си на идея точно кое това е на клавиатурата. Защо ми пише за контролер? Защо? Page down. Аз имам само някакъв финишър. Алабама слам. О, не. Така. Какво? И двете ли въжета изчезват, бе? Защо? Да, бе, знам. Това, което го най-мраза. Това беше готино. Яш! Така, ще го изтоща мъчително. Захапа въжето. Край ще ми изрита. Това беше дебилно. Не шамари, бе, брат! Добре, брат, че аз го дигнах пръв, иначе... Какво? Какъв тап, бе? Това стана дебилно. Като бавно развиваш се разхождах. Не, край, пак ще му направим. О, най-накрая. Бям! Директно. Ритъм, мачкам. Пак. Ритъм, мачкам. И сега обръщаме. Време за малко слава. %, добре. Ритъм, мачкам. Пак ще ми го направим. Too fast, ау. Това е лут ли, бе? Това е лут ли? Яш. Какви са тия изумлителни тука неща, бе? Оу! Спри да ме риташ там, бе! Мале, той му обръща. Защо? Не, много съм взе в тази игра. Too fast. Мале, ако влезна направо ще му разбия джуката, ви казвам. Какво този път го оцелих? Добре.
Не, още малко, трябва да го поритам. Няма как. Време е да приключваме. Защо не ми показва за сигничър? Защо? Ай, покажи се, де! Трябва може би това да ми е възстановено на 100. Хей! Лошо! Тулейт, край, загубих. Да, представята на въжетата. Нереалната игра. Пази се, бе, съдя. Не също стела. Помогни нещо. Не. Той окапа физически. Време. Да му причиниме болката на загубата. Изправи се и полети. Ритъм, ритъм, мачкам, ритъм. Мале! Това колко мазно се чу! Малко крака. Един шут. Малко засилка. Да се надъхаме и да го из... Too fast. Мале, изярох лайната. Край. Сега туширали ме, загубих. Моля се не, моля се не. Трябва да цъкна нещо сейф. Добре. Ето сега. Не, закъсях. Too fast. Too fast. Защо 3 пъти too fast? Край, загубих. Сега туширали ме, нямам шанс. Това трябва да съм с slow motion hack. Добре, завръщам се. Удар. И сега, докато тялото му е на 0. Защо? Нали знаеш, че... сега приключваме. Моля ти се, пръв! Пръв! Не! Хванах го! Обърнах го! Бързо, само легни върху него, бързо, бе! Защо? Broken. Защо се спря, бе? Писна ми! Яш това! Изяш това сега! Туш! Ама не, моя ако стане малко по-бързо ще бъде много хубаво. Лягам. Той Бо Далас ще го убия. Бързо върху него! Ами да! Как е възможно той да продължава да се изправя? Мене само след един такъв удар ще му успът. И продължава, бе! Изправи се. Политаме. Отиваме. Отиваш си, брат. Съжалявам. Ама трябва да си отидеш. Трябва.
трябва просто, отивай си. Не! Ама... Ти какво правиш, бе? Сигнатура ми е заради, обаче не знам как да го активирам в момента. Не ми изписва. Дайте пак туш. Nope. Няма бе, кой ще удръш? Мале през въжетата. Сега двамата се сгърчихме, лошо. Ай бе, как ще мръдне бе? Не, това е нереално просто. Това е нереално. Няма как да мръдне. Няма как да мръднеш бе, брат. Как е възможно? Най-накрая. Той ме умори бе. And here, да. Съдята лежи, това е нереално. О, не да кажете, не ми минава през корема. И да, хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте го, след ми коментар и се абонирайте с моят канал, за да ме следите всеки ден. Обучавах с мен, ще се видим в следващия клип. Чао, чао.